търсим блонди момчета. Така се върне. Ще търсим блонди. Ако не може да намерим блонди, трябва да си играем една игричка. Ето, да търсим блонди, няма, трябва да извъним и няма телефон от мен и заради. Знам, ще играем. Къде е блонди? Момчета, вие правите една шега. Абе не! Да! Искам да намерим блонди, Жужа. Настя, къде? Настя, къде? Блонди, къде? Не знам къде. Жужа, видя ли? Тя не прави нищо. Обаче правите шега. Ако разбирам, че направите на мене шега, ще ви няма да играете това шега. Не знам къде. Ти знаеш, че правите шега. Не отстане. Елате да търсим! Вие сте виновни за това! Елате да търсим! Кажи, Настя ще отдаде. Ама ти знаеш шега, да не ме елате. Ако Бонди питам, ако правите шега, ще ви дам наказание, Бонди, кажи ми! Не знам Бонди къде, не знам. Добре, окей. Няма наистина, няма никъде няма. Трябва отивам да взимам телефона да я търсим. Няма ми Бонди, няма Бонди. Няма. Ако е тук ще има, какво ще правим? Няма, какво ще правим? Работа не може да направим нищо. Измислих там да играем днес, танц искахме. Но сега няма да играем по танца заради нея. Ами добре, няма да играем за нея. Жужа е пред нас, кажи ли ако прави, ще ти дам наказание! Хайде! Жужа, ти мълчи! Жужа, мълчи? Добре, ако ти не мълчиш, какво може да направиш? Ей, направи! Ще ти дам наказание, казвам ти, че ще ти дам наказание. Днес ме горещо скачи. Да отиваме! Жужа няма! Ти къде отиваш с тази рока? На ресторант? На къде отиваш? Жужа е пред нас, тя няма да те кани. В парка си жирате. Нали няма да я каниш? Не. Няма да те кани, със сигурност, че аз, Бонди, Жужа, други момичета не знам. Зорке, будбачка. Намериха я, ето я. Бонди, къде беше? Още си играя. Там на момичета играехме това на... Къде? Трябва да мислим твои музика. Да. Ето къде правим. Къде? Сега трябва да се спустим тази музика. Да, първо да играете. Правете като мен. И после ще избираме музика. Първо трябва да правите като мен. Правите тъй. Елате тук, ще гледате от мен. Правите тъй. Тъй. Правите сега, момчета, тъй. Правите като мен, момчета. Боже,